А, какъв е случая с Ивелина? Случаят с Ивелина е такъв, какъвто е в твоята глава. Мразим се, не се мразам. Мразим майка ти, не мразим майка ти. Са квартиранти сме, степ братър сме и сме... Какво друго бихме могли да сме? Степ Father? аз съм баща й, или може да правим контент заедно и да делим разходи. Замисляли ли сте се? правим контент и да делим разходи. Оферта. И колкото като са ми платил обувките, мога да ми е направил услуга. В смисъл, скачате на заключение. Аз ви карам да скачате на заключение. Може би това е моята цел, може и да не е. Няма как да знаем. Няма как да знаем. Дефинирай услуга. А, знаеш ли, ще направя услуга на всички, като те тайм-аутна и като те помоля да внимаваш.